Окей. Сега сме на втория етаж. Точно над входната врата. И тук е голямата спалня. Има двойна врата. Тия. Колко е голяма де-факто с три прозореца са. С високия таван. Това е дрешник, който е свенче тук и зад самата врата също има. Така. И пак си излиза тук. Банята. Понеже душ кабината. Това са съседната къща отсреща. Ваната. Туалетната си е заградена с врата. Ето ти е двойната мивка. И тук зад вратата има пак някакъв като дрешник за кърпи за туалетните неща. Така. Тук ще излеземе. Ще ви покажа останалите стаи. Първата, синята. Трите останали спални са един и същи размер. Тая съм събрал всичките дрехи. Ето един чували с дрехи. И това е всичко на закачалки. И както виждате са подредени. 3 редици, 4 редици тук, още 4 там яките и чудеси. Стълбището надолу. Тук останала другата спалня. Една от спалните. Чиста, няма... Ето гледката настрани де-факто от къщата. Това е дрешника, а пък това е баня, която свърза синята спалня с тази спалня. Ето ти е пак с двойна мивка, туалетната и душ и ваната. Така. От тук излизаме и отиваме в третата спалня, която има гледка на две страни. Това гледа назад. Там за линията ли ще видите. Където са има такива оранжеви. Това е линията на парцела, стига до там. А пък това гледа на страни. Това е линията на нашия парцел. Тези дървчета, дето с тези връзките, дето има на това дърво. Това е линията на парцела. И де-факто гората върви по линията, където виждате трева. И след тревата има още 10 метра назад е наше. Но общо взето тревата е нашето. Така, тази стая също е свързана с баня отвътре. Туалетна, душ с ваната, единична мивка тук. Тази баня може да се влезе и с отделна врата от към коридора, което позволява достъп от бонус стаята. Бонус стаята е най-голямата. Тя изцяло гледа назад и надясно е към съседите. Ето е къща на съседите. Така. Тая стая е най-голямата, която ще си направя за фитнес. Айде, слезаме долу, ще ви покажа. Стъпището долу. И тук вече интересната част. Почти целият първи етаж е с душеме.
Това ще бъде стаята и в тази част се слага масата за вечеря, официалната маса. Ето и го входа. Тук си има още една тоалетна на първи етаж. Ето го входа, а пък в антрето, а пък в тази стая пък или може да сложим маса за билярда, или пак като хол да се направи с диван. И назад се вижда към кухнята на там. Тук всичкото е с корниз. И най-хубавата стая в момента изглежда като се носи вътре, носи вънка. С високия покрив. Погледни, от три страни с прозорци. От пода до тавана почти. Това е гледката, това е последната къща там. Ето където свършва улицата. Тук ще сложихме телевизор тук, за да може да прекараме възможно най-много време в тая стая. Ето ги прозорците. И тук централния се издига още по-нагоре. От тук ще отидем в кухнята. С гранитни подове. Като огромен пода. И с остров също е гранит и тук е фурната. Т.е. печката, котлоните. Ето и още гранит. Там има като бюро направено. Градена фурна, микроволнова, хладилника. С високите шкафове. И надмивката. Ето е изглед към задния двор. Това е Клои там. И това е към по-официалния хол с камината, който с големи прозорци също. И през тази врата е офиса, който в момента е сторидж. Към улицата и към съседите гледа. Тук какво ли не има богуци. Ето и другата гледка. Пък през тази врата натам е гаража и де-факто миялната и сушилната са тук. От тук ще излеземе отвънка с това си като ето го. Високите дръвчета, борчета. Сега листата са опадали. Третата стая с двата прозореца на ъгъл. Двата прозореца на бонус рума са там. Тук се парят баня, между другото. И тези са с сера. Мисля, че първите дебелите дървета са от нашата страна и останалите дръвчета са от неговата страна. Така върви линията на там. Ще взема чеклите и ще ви покажа къща отвън. Влезем през гаража. Ето ми ги чеклите. Let's go, Casper.
Това е септичната яма тук. Let's go, Casper! Това всичкото е наше. Това складово съмещение е наше също. И тук имота върви. Сега ще да стане точно на екрана на имота. Ей тук, край на имота. Оп. Ей това дръвче. И това дръвче. Тук имота е много стеснен, защото е триъгълен. И ето го тук къща. Отзад. И добре, че тук това са листа, не е трева, защото няма нужда да го коса, няма нужда да се притеснявам. Нови блочите тук са тръгнали, така че това ще стане горичка. И ето е линията на имота върви така надолу и се разширява де факто. Той е като триъгълен имот. Това е къщата отзад. Ето е на съседите къщата. Аз вървя по линията в момента тук. Каспер, let's go! Ето и тая стая. Но тук изглежда по-малко. Така изглежда. Вътре също е доста голяма. Това е все още съм в нашия имот. Ето така се отваря. Се разширява. Ето улицата. Ето и черешовите дръвчета, да ти говорех, погледни едното голямо, има още едно от другата страна на гаража. И това е камиончето, детко бях взел под нам да преместим. Окей, това е. До скоро.